fucking truck. Получат нещата, бъдете внимателни и спокойни и то само себе си се някога ще се случи. Кое е по-точно? Стига да вярвате. Да, ако седите на, примерно, момиче и на пейка, момче решава да седне някъде, да почине или пък да хапне нещо. Може би, да речем, всичките пейпълни. То няма цяла половинка пейка до момичето, защо пък да не седне. Не е замързено, защо няма да стане. Но, да речем, момичето Не мога да се хвана гадже. Кефли с шоколад и аз ги обичам много. какво прави тук? Много са вкусни. Каже да се махне И така от двата аз мога да ги купувам. с зубари. Въпреки, че може Въпреки че аз не съм зубър, защото не зубря. Те не знаеш ли значението на думата зубър? да кажем сега, това беше и да. Това нещо не е лесно, но пък не е много трудно. Ако се учи, трябва да бъдеш прецизен и да запомнаеш, да внимаваш какво говориш и по-скоро да питаш някакъв за нея. Като например, обичаш ли кифли с шоколад? Какво ми става днеска с тези кифли? Прядоха ми се. Да постоянно. Как се казваш? Къде живееш? Вкъщи. На колко си години? На 55. И адреса. И късати се. Тя вземи твой номер. Сега аз ще дам номера. Ако си дадеш телефона, за да запиша аз моя. Какво ще кажеш? Това не е точният начин, защото е изключително неловко и ужасно. Много да те заболи главата. Как се казваш ли толкова пет на пет? Те понякога има момчета, които са толкова досадни. Някои. Но са Той има и момичета, които са толкова досадни, че направо да ти писне. Аме, на мен как няма да ми писне? А пък то, принципно. Имало половин празна пейка, ти сядаш. What the fuck? И тя какво ще каже? Дай си номера. Много са умни, хората са умни, наистина. Кифа на кръстопът. досадни, че от толкова, че са толкова заслепени от красотата и че Аз не съм заслепен от твоята красота. Ти не си красива, ма! правят както са питали дори. Знаете, предполагам сте запознати горе-долу с това. Най-важният въпрос на другото, който питат момчетата, най-вече момичетата, Дебело! Много си дебела ли си? най-важният въпрос, който питат момчетата, към момичетата е последният въпрос, който искам да питаме, може да си пияч, ако не, аз съм това. Ето това момчещо. Сега щом тя не може да прави първо, скетчовете не се получават. Второ, скетчът, който си момче, все едно изиграваш ето този. Много помага, не мога да го изкажа, да се изкажа по начин, който играеш момче. Трябва да се казва голям играч. Играч просто, играч. Това също е изключително неловко и неправилно. Ако харесвате някой, по-добре застанете на него, разберете се помежду си и му кажете, отколкото да сидите само и да се гледате очи в очи и да мълчите, защото ви е срам. Не става. Приятели, това беше клипът. Ако ви хареса, дайте нам за, поделете се и
по най-тъпия начин завърши клипа, защото направи, иска да не прави целувка, ама аз има пъга. Ами хора, аз да това клипче, защото не мога да се фана гадже. Няма се да я хареса и до скоро. Човек се абонирайте.